Здравейте на всички! Ако сте гледали предпоследното ми видео, както знаете, там ви показах две конзоли PlayStation 4 Slim. Едната успяхме да я поправим. Днес е ред на втората, да се опитаме да я оправим. При нея проблема беше, че нямаше картина. Конзолата се стартира нормално, обаче няма картина. Какво може да предизвика този проблем? Разбира се, първо изключваме Blue Light of Dead. Конзолата, както казах, се стартира нормално, тъй че нямаме проблем с CPU чипа. В този случай първият заподозрян обикновено е HDMI буксата. В този случай проблема е, че HDMI буксата си е фабричната. Аз я проверих, няма изкривени пинове отвътре, т.е. изключваме варианта някой да се е опитвал да сменя HDMI буксата и да не го е направил правилно и това да е причина за проблема. Т.е. буксата си е наред и проблема най-вероятно не е от нея, което усложнява цялостната диагностика, поне в моя случай, тъй като не съм професионалист, за човек, който се занимава професионално с това, най-вероятно ще бъде лесно да го диагностицира. Проверих също така пиновете отзад за всеки случай. В случай, че някой пин се е разпоил от платката, всичко си е наред. Тук има едни филтри, проверих и тях. Сега ще ви ги покажа под микроскоп, да ги разгледаме по-подробно тия компоненти. Ето ги самите филтри, 4 на брой. Този изглежда малко странно, сякаш е корозирал. Проверих ги 4-те, всичките са наред. Значи това, което трябва да проверите е дали имате връзка между ето този край и този край и този край и този край на самия филтър. Това, което не трябва да имате е да имате връзка между този и този край. Тоест не трябва да се кръстосват. Това означава, че е повреден и има късо съединение вътре в самия филтър. Другите компоненти, които проверих, бяха ето тези кондензатори. Това са единствените кондензатори от тази страна до самия чип. Проверих ги за късо съединение към маса. Както знаете, самите кондензатори, единия край обикновено е свързан с маса, а другия не трябва да е свързан. Ако имате маси от двете страни, обикновено има някаква повреда вътре в самия кондензатор. Или случайно, ако имате, както в този случай, някакъв чип и около него имате много наброй кондензатори, които са свързани с него, или от обратната му страна имате кондензатори. Ето сега ще ви покажа. Това е обратната страна на платката и всичките тези кондензатори тук са от обратната страна на чипа. Ако случайно откриете късо съединение към земя на всичките тия кондензатори, има голяма вероятност вътре в самия чип да има някаква повреда, тъй като тези кондензатори най-вероятно са свързани с чипа и ако вътре в него възникне някаква повреда, някакво късо съединение, обикновено се проявява на тези компоненти малки. В моя случай не успях да открия късо съединение в нито един от тези компоненти, нито от тази страна на платката, нито от другата. Което, разбира се, не изключва този чип като евентуален причинител на проблема, но ме оставя единствено с косвени предположения, тъй като именно този чип е основният заподозрян, тъй като гледах няколко видеа и при всички с изключение на едно проблем беше именно този чип. Става въпрос за видеа с сходен проблем, при които HDMI буксата е наред, обаче конзолата няма картина. Проблем винаги беше ето този чип, като само в едно от видеята проблем беше ето този кондензатор. Само че аз го проверих и този кондензатор е наред. Сега ще ви покажа как тествах конкретно този кондензатор. Имате нужда от мултицед в режим на зумър. И ето може да чуете, този край е свързан с маса. Едната сонда, в моя случай
единия край на мултицета, го поставяте някъде. В моя случай съм го поставил на, това мисля, че е буксата за LAN кабела. Или може да го поставите тук, където имате голяма медна, някакъв меден пад, или на някоя друга букса на металния корпус. Те обикновено са свързани с маса. И опирате в единия край на кондензатора. Като обикновено единия край ще чуете звук. Това означава, че е свързан с земя, с маса. А на другия край не би трябвало да чувате нищо. Ако случайно отново мултицета издава звук, това означава, че най-вероятно кондензаторът е повреден. Или ако са голям брой кондензатори около някой чип и са свързани с въпросния чип, има голяма вероятност самия чип да е повреден и това да създава връзка с маса от двата края на самия кондензатор. Но както виждате в нашия случай, конкретно този, може и този да пробваме. Ето тук е маса, тук нямаме нищо, тук нямаме нищо на този, тук имаме маса и така нататък. Друго, което успя да открия като информация, в много малък процент от случаите е възможно да има проблема в захранващата верига на самия чип. Това, което ще направя е да сменя този чип, след което ще тестваме конзолата и ще видим дали ще има някаква промяна и дали ще успеем да изкараме картина. Ето го донорското дъно, от което ще вземем въпросния чип. Трябва да ги проверите, тъй като в различните ревизии е възможно чиповете да са различни. Ще имате нужда, разбира се, от станция за горещ въздух, от флюс. Аз използвам ето такъв геофлюс. Ето е станцията за горещ въздух с самия пистолет. Няма да имам нужда от това накрайник, тъй като самия чип е голям. Както знаете, тези платки са обикновено много дебели. 12, 13, 14 пласта, което означава, че има много медни слоеве, които действат като охладители и абсорбират топлината. И ако сложите някакъв малък накрайник и греете само печете, платката печете, нали, в кавички, в някаква малка зона, може цял ден да го нагряте това нещо и така и да не успеете да разтопите припоя, за да го свалите. Също ще имате нужда от пинцета, с която да го хванете стабилно, тъй като тези малки компоненти отстрани, в момента в който се разтопи припоя под самия чип, припоя, който държи тези малки компоненти, със сигурност ще бъде разтопен. И ако го изпуснете, е възможно въздушната струя да го отнесе и заедно с него да отнесе и тези малки компоненти. Също така може да използвате алуминиево фолио или има такива специални термоустойчиви ленти, с които да облепите околните компоненти. По този начин ще ги предпазите от евентуално разтопяване, ако са пластмасови, както например гръба тук на HDMI буксата, а и по-дребните компоненти от евентуално изхвърчане в резултат на въздушната струя. Аз в момента не разполагам нито с алуминиево фолио, тъй че просто ще внимавам да не разтопя някои от пластмасовите елементи по дъното. Предварително ще нагрея дъното, като температурата на въздуха е около 150 градуса. Има такива специални подложки за предварително нагряване на борда, които улесняват свалянето на такъв тип компоненти, които са по-големи и изискват по-голямо количество топлина, за да се разтопи самия припой под тях. Аз обаче нямам такава, затова предварително ще нагря борда, след което ще добавя флюс и постепенно ще увелича температурата до около 350 градуса, като ще се старая да не надвишавам 400, тъй като информацията, която открих в интернет, е, че около 400 градуса е критичната температура, която може да повреди този чип. Ето така изглежда самия чип след свалянето. Сега трябва да свалим ето този чип. Сега ще погледнем под микроскоп как е положението. Ето така изглежда зоната около самия чип. Сега ще почистя флюса. Тук на няколко пина може да видите, че липсва припой. Ето на тези двата.
и на тези двата. Сега ще добавя сега трябва да поставим чипа на място. Отново предварително ще нагрея борда до около 150 градуса. Сега ще погледнем под микроскоп, за да видим какво сме направили. Почиствам само част от флюса, за да мога да го гледам по-внимателно. Тук самите пинове вървят леко настрани. Явно съм изкривил чипа при самото запояване. Всичко изглежда наред, въпреки че все още има непочистен флюс. Сега ще го почистя хубаво, след което ще сглобя набързо конзолата за един бърз тест. Конзолата е сглобена само колко да мога да направя теста. Добре, конзолата стартира, което е добър знак. Поне не сме я повредили повече. Добре, за съжаление все още нямаме картина. Това, което ще направя, да се опитам да направя рефул на чипа и отново да огледам спойките. Сега ще ви направя кратък разбор на събитията от снощи. След първоначалния неуспех прегледах отново чипа под микроскоп, въпреки че имаше много флюс отдолу, както сте видяли най-вероятно. Реших, че всичко е наред. Но все пак направих рефлоу, както ви казах. Т.е. нагрях чипа, за да се разтопи припоя и на практика да презапоим чипа. Това представлява самия рефлоу. Т.е. презапояване, само че не сваляме компонента, просто разтапяме припоя, за да може отново да залепне за самите падове на чипа и на самата платка. Направих втори тест. Отново неуспешен, но тъй като стана твърде късно, вече бях изморен, не ми се занимаваше. И тази сутрин реших отново да погледна самото дъно, дали ще успея да реша проблема. Прегледах отново самия чип, всичко ми изглеждаше наред около него. Затова прегледах едно от видеята, за които ви казах, и тествах отново всеки един компонент от тези, които са тук около чипа, също и от тази страна. Проверих абсолютно всеки един кондензатор, диодите. В едно от видеята, където имаха сходен проблем, тестваха всеки един от диодите. Там проверих стойностите, които трябва да имам при тестовете на всеки един от диодите, и всичко излизаше наред, всичко излиза, че работи. Единственото, което остава като евентуален проблем, беше този чип. И разбира се, APU чипа, ако говорим за Blue ITAF, но както казахме, тук нямаме такъв проблем, тъй че можем да го изключим като евентуален причинител на проблема. Прегледах внимателно видеото от снощи и нещо, което ми направи впечатление, е, че при запояването на чипа просто го поставям и го нагрявам отгоре, за да може да се разтопи припоя и да залепне за платката. Всички видеа, които гледах, оказваха натиск тук отгоре върху самия чип при самия процес на запояване, за да може да направи по-силна връзка с самата платка. Затова реших да направя отново рефлоу, само че имайте на предвид, че разстоянието между отделните падове е може би 1/5 от милиметъра, съвсем малко разстояние, и дори минимално трепване на ръката при натиск може да размести чипа. И при мен се случи няколко пъти, 3-4 пъти, и трябваше непрекъснато да го рефловам и да го намествам, за да мога да го поставя на точна позиция. Друго, което направих с помощта на поялник, ето го тук до мен, след такава човка, такъв накрайник, добавих малко количество припой на върха, добавих флюс около самия чип и със самия връх на поялника
минах от всичките страни на чипа, за да добавя допълнително количество припой към самите падове, в случай, че нямаме достатъчно количество припой. И сега това, което ще направя, един последен тест, тъй като ако сега не сработи с знанията и уменията, които имам на този етап, едва ли ще мога да направя нещо повече. Единственото, което ми оставя, да търся допълнителна информация в интернет и да се надявам да открия решение на проблема. Сега ще загубим конзолата, просто колкото да я тестваме. Нещо друго, което ми направи впечатление при единия тест е, че вентилатора на тази конзола не работи. На конзолата, която беше с това дъно, не работи. Затова взех корпуса на конзолата, която използваме за донор. Сега ще ви покажа и вентилатора, който не работи. Ето го как изглежда. Няма как да го видим, че не работи. Виждате за какво става въпрос. Така, сега ще го сглобиме набързо. Добре, конзолата отново се включва, което е добър знак. Хубавото, което е, че конзолата е на софтуер 11.0.0, което означава, че можем да я джейлбрейкнем. Честно казано, не вярвах да стане, тъй като следите, които ме отведоха до този чип, бяха изцяло косвени. Нямах никакви обективни доказателства, които да сочат към проблема в този чип, поне според моите разбирания и информацията от видеята, които бях гледал. За щастие успяхме да спасим и тази конзола, тъй като бях много развълнуван от успеха. Нещо, което забравих напълно, е, че с тази конзола имахме проблеми с дисковото устройство. Той имаше някакъв механичен проблем. При включване на конзолата издаваше някакви странни звуци. Сега трябва да го отворя, за да го погледна, тъй като няма как да сгубя конзолата без да съм го погледнал и да съм го оправил. Да, ето го и проблема. Това мисля, че са някакви сензори, които задействат ето тези ролки. Може да ги видите къде стоят тези двата компонента. И когато всъщност и тези рамена са счупени, т.е. нещо ги блокира, не могат да се приберат, да, трябва да стоят по ето този начин. Да. Когато поставите диск, ето тук отпред на тези рамена има две кръстчета, които разтварят тези рамена. И мисля, че поне така предполагам, когато тая част премине покрай тези сензори, се задействат тези ролки, които вече прибират диска навътре. Не съм сигурен дали е така. Но при предната конзола, ако сте гледали по-предното видео, когато направих последния тест, при който вече работеше дисковото устройство, докато конзолата се включваше, дръпнах тия двете рамена по този начин и тези ролки се задействаха. Тъй, че предполагам, че това е механизма на действие. И тук може да видите, че единия, не знам дали е сензор или как се нарича, е повреден. Има и някакъв проблем с тия рамена, не се движат плавно. Затова ще използвам ето това дисково устройство, което е от конзолата Донор. И от двете ще се опитам да направя едно. Всъщност ще взема първо да опитам това дисково устройство да го сложа на конзолата и да видим дали ще заработи. Въпреки че на предната не показваше никакви признаци на живот. Но е възможно нещо да съм объркал там при някои от тестовете. Тъй като това е в значително по-добро състояние и самите ролки изглеждат по-добре. В крайен случай, ако трябваше да сменя всички необходими компоненти, първо ще направим един тест. Дори няма да включвам конзолата, ако дисковото устройство има някакви признаци на живот, би трябвало да се задейства
като се опитате да поставите диск в него. Разбира се, конзолата трябва да е включена към мрежата. Може да видите, че няма никаква реакция от самото дисково устройство. Явно и при двете дискови устройства проблем е именно този модул, тъй като най-вероятно той подава сигнал на самото дисково устройство да се задейства. Може да видите, това е платката, която свалих от дисковото устройство на конзолата донор, което не показва никакви признаци на живот. Ето тук липсва една част на този компонент, който аз наричам сензор, не знам дали така се нарича. Липсва едно такова малко пластмасово спусъче. Същия компонент е повреден и на ето тази платка, която свалих от дисковото устройство, което издава стържещ звук при опит за стартиране на конзолата, тъй като най-вероятно при натискане, когато рамената на самото дисково устройство преминават от тук, избутват тези спусъчета, затварят веригата и дават сигнал на дисковото устройство да се задейства. Тук, тъй като липсва спусъка и цялата горна част на корпуса, самата пластина е изкривена и най-вероятно непрекъснато дава контакти, затова дисковото устройство непрекъснато се опитва да издърпа диски и издава този странен стържещ звук. Тук пък изцяло липсва спусъка, който евентуално затваря веригата при преминаване на рамената, и затова и няма никакви признаци на живот, когато се опитвам да премести рамената, тъй като тук нищо няма какво да затвори веригата и да стартира дисковото устройство. Това, което трябва да направя сега, е да сваля от една от платките здрав такъв компонент и да го поставя на една от двете платки. Всъщност нещо, което ми хрумна, че мога да направя, тъй като, както може да видите, корпуса на самия компонент се крепи тук на тия малки кръвчета, които ако се освободят, би трябвало да може да се махне. И това, което ще направя, е да сваля този корпус, да сваля корпуса от този компонент и да се опитам да взема спусъка от тук и да го сложа ето тук. Така ще си спестя запояването и разпояването, при което рискувам евентуално да повредя повече, да повреди някой здрав компонент, както веднъж ми се случи при една от конзолите, при която трябваше да сменяме бутон за стартиране на конзолата. Ето ги крачетата, които трябва да отворим, за да можем да отворим самия компонент. Нямам си да представя как се казва това нещо, може би си има някакво име. Добре, това стана лесно. И това кръче трябваше да го върна в начална позиция, преди да го поставя тук, за да мога просто да го сложа отгоре като капаче и да штракне. Сега се опитам отново да го отворя. Падна спусъчето. Добре, мисля, че стана. Сега би трябвало дисковото устройство да се стартира. Както виждате, включи се конзолата, като се опитахме да отворим дисковото устройство. Само че не съм сложил хард диск. Ще изключа конзолата, само да поставя хард диск.
Добре, конзолата е включена, остава само да тестваме дисковото устройство. Не би трябвало да има проблем. Както виждате, приема диск, но не може да го завърти. Добре, ще изключа конзолата. Все пак има някакъв напредък. За съжаление не успях да открия много информация в интернет, да не кажа почти никаква конкретно за моя проблем. Аз правих някои допълнителни тестове, като прехвърлях и дисковото устройство от конзолата в донор. За да разберем какъв беше проблема с неприемането на дискове, първо трябва да видим как действа самото устройство. Значи, когато поставите диск в самото дисково устройство, той разтваря тук и тия две рамена, при което ето тая част тук избутва ето това ключе. Това са всъщност тактилни бутони или ключета, а не както аз първоначално ги наричах сензори, при което като затвори първия тактилен бутон, първото ключе, се стартират ето тези ролери, които издърпват диска навътре. Ето по този начин. Веднъж след като диска тръгне навътре, оказва натиск върху тия ролери, натиска ги ето по този начин и когато стигне до ето този механизъм тук, избутва тая част насам, която се подхваща, има зъби отдолу, които се подхващат от зъбните колелета, издърпват я допълнително напред, при което самите ролери пропадат още повече и самият диск застава тук в позиция, ето по този начин, върху шпиндела на самото дисково устройство. Ето сега ще ви покажа отдолу къде са тия зъби. Ето ги тук тези зъби, а това зъбно колело отдолу има ето такава част, която в един момент подхваща тези зъби и го издърпва целият този механизъм насам, при което, когато се издърпа до край, ето тук отдолу има едно ключе още, което се освобождава. Това би трябвало да дава някакъв сигнал на дисковото устройство да завърти шпиндела, който завърта самия диск. Аз успях да го прескоча този проблем, като помогнах леко тук на този механизъм да дойде насам и да приеме диска. Обаче се оказа, че има друг проблем. Когато диска дойде на позиция, самото дисково устройство издава някакви звуци и не може да завърти диска. Опитах същото нещо и с другото дисково устройство и се появи абсолютно същия проблем. Диска застава на място, но не може да бъде завъртян. Открих само един единствен пост в интернет, конкретно с такъв проблем, при което беше описано, че най-вероятният причинител на този проблем е ето този чип тук. И на него пише BD и някакви цифри. BD може би означава Blu-ray Drive или нещо такова, съкратено. Проблемът е, че доколкото разбрах, тези чипове са свързани с дъното и няма как просто да взема друг такъв чип от друго дъно, да го поставя и да заработи. Тоест дисковото устройство ще работи, ще приема дискове, но няма да ги чете, няма да ги разпознава. Сега това, което ще направя е, свалил съм горната част на дисковото устройство. Искам да проверя всеки един от тези ключове какво прави.
този би трябвало да задейства ролерите, да задейства ето този мотор, който завърта всичките зъбни колела отдолу и завъртат ролерите. Този не знам какво прави и този не знам какво прави. Затова съм свалил горния капак, за да проверя всеки един ключ какво прави. И това, за което ще следиме, предполагам, че когато се освободи от този ключ, би трябвало да се подава сигнал до дисковото устройство да завърти мотора на шпиндела. И тогава ще следя ето този чип дали се нагрява. Ако се нагрява твърде много, това означава, че най-вероятно има някаква повреда при него и за съжаление на този етап няма да има как да го поправя. Но пък за щастие конзолата е с версия на фирмуера, която ни позволява да я джейлбрейкнем. Тоест имаме варианти, въпреки че няма как да го приведем самата конзола в напълно функциониращо състояние. Добре, конзолата е включена. Сега набързо ще ги тествам, тъй като и RAM чиповете бързо се загряват. Тия двете ключета задействат ролерите. Сега ще трябва ръчно да завърша цикъла на механизма, за да освободя последното, третото ключе. Може да видите, че лазера се опитва да намери диск. Трябва да държите тези две ключета. Конзолата всъщност чете дискове, което е добра новина. Сега ще ви покажа. Ето го диска. Добре, сега ще го извадя и ще се опитаме да разберем каква е причината, когато е сглобена конзолата, когато е сглобено дисковото устройство, да не иска да върти дисковете. Свалих отново дисковото устройство и по някаква причина не може да се завърши целият цикъл на приемане на диска. Сега ще се опитам ръчно да вкарам, за да ви покажа. Ето, ролерите се завъртат и веднага започва да влиза диска. Но в един момент, когато диска опре на пластмасата, която придвижва тая част напред, която трябва да бъде подхваната от зъбните колела, за да може да се завърши целият цикъл, процесът спира. Ето тук. Сега ще видите. Ето е тая дългата пластмаса. Тя трябва да дойде до тук. Сега ще видите, че в един момент просто спира. Ето диска започва да я избутва. И това е. Не може да... Зъбните колета не могат да подхванат зъбите на тая част, за да я издърпат до края и да завърши цикъла. Тоест има някакъв механичен проблем, тъй като, както видяхме, и ключетата работят. Конзолата чете дискове, когато се постави на място. Просто трябва да разбера каква е причината да не може да се завърши целият цикъл на приемане на диска. Сега ще разглобя цяло дисково устройство, ще почистя всяка една част, ще сваля абсолютно всички зъбни колета, ще ги почистя, ще ги сглобя и ще видим дали ще има някаква промяна. Почистването очевидно не реши проблема. Това е черната конзола, която правихме в предното видео. Разглобих нея, тъй като на нея имам единственото работещо дисково устройство на PlayStation 4 Slim. Имам две други, които не мога да разбера защо не приемат диск. Прегледах абсолютно всички части, всичко изглежда идентично с устройствата, които не работят, като единствената разлика, която видях е, на тази може да видите колко нависоко идват ролерите, когато е затворено самото дисково устройство, а на тази може да видите колко са пропаднали навътре. Ето на това дисково устройство лесно мога да вкарам диск без никакво усилие, докато тук е почти невъзможно. Сега ще ви покажа, когато се опитам
на ръка да вкарам диска. Ето така трябва да изглежда целият процес при това дисково устройство. Сега трябва да установя каква е причината ролерите да са толкова пропаднали. Ето може да видите, тук изобщо не се виждат ролерите отгоре. За разлика от ето тук, ето буквално излизат. Най-вероятно няма да повярвате като ви кажа. И аз самия не повярвах. Ще се постара да порежа видеото, тъй като е безмислено да гледате 1 час глупаво видео. Причината конзолата дисковото устройство да не приема дискове е, че го сглавям по ето този начин. И това е причината ролерите да са толкова пропаднали надолу. Огледах навсякъде всичко нещо да не е изкривено. Всичко си е наред. Причината ролерите са толкова на ниско е, че дисковото устройство не стои така. Предната част идва ето тук. Това е всичко, което съм пропуснал и от 3 дена си играя, за да разбера защо това дисково устройство не приема дискове. Аз просто не съм го сглобил правилно. Сега ще ви покажа. И всичко си работи нормално. Ето и конзолата вече е сглобена. Сега ще направим един последен тест. Конзолата чете дискове. Успяхме да поправим дисковото устройство. Имаме и картина, очевидно. Успяхме да спасим още една конзола. Това ще бъде за това видео. Ако ви е харесало, не забравяйте да дадете палец нагоре и да ме последвате.